Майстора на тима ще има трудната и тежка задача да изведе Потев напред към победа. Начален съдийски сигнал за вас, коментира Никола Крънчев, да си пожелаем. 90 минути изпълнени, за да получи топката след това прехвърлящо подаване. Атаката се развива добре за Ботев Пловдив. Дали ще видим изстрел? Николай Минков получава топката, овладява я и веднага затворено трима футболисти. Продължава с на своята борбеност да си проправя път Николай Минков, само за да бъде спрян. Впоследствие само в рамките на малко над 17 минути белите имаха притежанието. Ето я първата по-голяма опасност. Първият добър изстрел на Красиян Колев по посока на вратата. Отсъден е ъгъл в удар. Да видим къде е било докосването футболист в бял екип. Тук влезе в обувките на типично крило с обърнат крак. Красив. Сега обаче добро пресичане на топката от Антонио Перера. Баруан в наказателното поле стреля, спасяване. Ще видим ли втори изстрел? О, какъв пропуск! Най-добрата голва възможност от началото на двобой идва в тази 29-та минута в полза на Ботев Пловдив. И тук всички белези, всички знаци, които познаваме от на футбола, ни подсказваха, че канарите трябва да излязат напред в резултата. Спасеният удар на Антуан Барлан, след това много умелата, умната игра на Николай Минков, който разбра, че ъгълът е малък пред него, разбра, че разстоянието между него и вратата не е чак толкова голямо и в това разстояние има двама футболисти на Славия. Ново повторението, което ни показва точно в кой момент дойде проблемът за Роберто Пунчец. Всичко изглежда, че говорим за разтежение за един от централните бранители на Ботев Пловдив. И аз Първан Хертан на негово място. Людвиг Суарес засуети се и много бързо топката му бе отнета. Малко повече скорост в играта на Ботев Пловдив и добра възможност за изстрел, спасяване на Николай Кръстев. От Емил Стоев чисти топката в предни позиции. Галин Иванов добре получи между линиите, продължава към Тони Тасев. Изстрел на Тони Тасев и това е 1-0 за Славия. Феноменално изпълнение на голмайсторът на белите в тази 69-та минута. Първи точен изстрел за Славия в този двобой и той се убедителната си игра. Славия все пак се възползва от пропуските в отбраната на Ботев Пловдив. А какво ще кажете само за това изпълнение на Тони Тасев? Момент, в който и той, и Галин Иванов получиха малко по-свободни роли със своето движение. Галин Иванов успя да получи топката на крак, да се обърне, да види движението на Тони Тасев, който в близкия ъгъл. Ранен, Ботев изглежда като отбор, който може да допусне още едно попадение в следващите минути. Всичко зависи обаче от Славия. Ето я възможността и спасяване на Георги Аргилашки. От игра само за да продължат своето нападение. 4 минути са добавени към края на този матч. Подаване в наказателното поле. Изстрел с глава. По наказателно поле. Спокойно обаче Николай Кръстев ще може да се похвали с една победа повече срещу своя исторически съперник. Победа, която изглежда заслужена на фона на втората част, която показаха футболистите на Ангел Славков. Огромна радост за временния наставник на най-стария столичен клуб. Абсолютно заслужен Ангел Славков дойде на пожар, пое отбора на пожар и в два мача записа две победи срещу